Прочетох книгата. Връщам я и искам да взема друга. Дайте ми някоя, която също е толкова интересна. Какво е станало с книжката? Тя не изглежда никак добре. Не мога да я дам на друг да я чете в този вид. Ами, кучето ми си играло с нея, докато съм бил на училище. Не зная защо е станало така. Да, ти имаш право да взимаш книги от библиотеката, но си задължен да ги пазиш. Твоите права са свързани и с отговорности, така че да не се пречи на правата на другите читатели. А вие как мислите? Трябва ли библиотекарят да даде друга книга на ученика?